тежко е състоянието на тунелите в Велико Търново, които осигуряват връзката за международния коридор до Русе. Още миналата година министър Нанков обеща да бъде осигурено финансиране за тяхната рехабилитация. Поле сме ангажимент за тунелните съоръжения на тръбите на съответно на, в землището на Търново, на Велико Търново, посока задължително. Там кога да очакваме? Тази година привършваме с проектите, може би още есента на тази година. Не, може би есента на тази година трябва да започнем с реално строителство. Делото по гражданското обжалване за строителството на магистралата Русе-Велико Търново трябваше да бъде гледано днес, но беше отложено за следващия месец. Според министър Нанков не е изключено до края на годината да бъде избран изпълнител за строителството. 23 юни ни е делото, така че чакаме произнасяне на съда. И чакаме 23 юни ние съответно заседанието на Върховния административен съд, ако е в наша полза. Продължаваме напред с ударни темпове. Може до края на годината, тъй като колегата Тасо преди малко ми каза, сме готови с процедурите за пуповете. До края на годината спокойно може да си изберем изпълнител, ако мине делото в наша полза. Николай Нанков беше във Велико Търново за дискусия, свързана с строителството на автомагистрала Хемус. По думите му, целта на държавата е трасето да бъде построено възможно най-бързо. Обсъждат се варианти и за пренасочване на европейски средства от автомагистрала Струма.